Какво хапваш? Ало? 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 Багу само. Ще му се обадим, бе. Здравейте, търсеният от вас номер е зает. Моля, изчакайте. The subscriber is busy. Майка ти кобеле да еба. Една минута от пълна тишина беше това. Трябва да го чакаме то с манго. Тъй. Кой чуе, бе? Това е много. Ще има на лъдовка. Airwaves Extreme майна. Защото съм от Пловдив майна. Аре, ако набере това. Ако гая, бе. Чакай на Петя, до тогава не съм се писал. Ало! Ало? Чуваш ме? Да. Аз се чувам. Браво. А? Кой ще играем? Она Идеално. професия с караван, искаш? Добре. А? Добре. Кой ядеш? Довка. А. Мента снимам в OBS, ако не знаеш. Защо? Дядо. Може да го качвам в YouTube, ще видя. Ще запреме. Аз моите не гейдицам искам да бъдат... Разбираш ли? Искам да бъдат... Каква беше думата? Естетични. Искам да бъдат... Такива. Аутистични. Цели, за да не го прекъсвам през 15 секунди. Влезли при мене. А чакай да стреля при тебе стои. Какво се? Пилесурис. Да. Your position in line 1. Трябва да чакам. Предполагам. Ето идвам. Къде си? Стой. Идвам. Baby girl. Здравей. Или влезли при мене? Здравей. Кой ще кара този път? А чакай, По-добре. ева тук, кой ти? Кое? Ебешка. Къде е Кухня. пералня? Я знам, брат. Това пак какво е? Това е дали ако ще го използвам. И пъха го в трамвая. Кристиане, това май ще ни трябва за някога. Та скола ти дойде. Като го вдигаме. Да, как се Това са казва. маската ви да долу. Майко. Това мога ли го Това взема? са маската. Вземам ставич.
Там они братва не са столи. Заеби. Защо караната играе кичек? Храна. Има храна, ева да вземеш храната. Equip. Какво значи equip? Късот група. Ясно. Ще ги вземайте. И след това ще ги сложа някъде в караваната. Тук нещо да ни трябва. Я виж караваната. Това е заради течки, да ги сложиш му да. Лабеле, вигели, лабеле. Джейк на статука. Тези неща ги махни, само ето и ще запазим. Не знам за какво са ми да ги взема. Да има. Той ще го ставя тук. Чакай, бе! Чакай! Къде си, бе? Вътре. Тук за какво да чакам? Какво да чакам? Кой да чакам? Защото са дръснат. Майко, брат, тук става земетресение. Направо на пета. Да. Тук е тата сега няма ли звук, бе? Много тихо. Има. Аз тя на слушалки и говоря в телефона, бе. Усетих се и че звучиш много зле. Ей, ти се чуваш много странно. Той е моя микрофон, не е много лош, защото само завой. Слушалките ми са хубави, обаче микрофона, който е към тези слушалки е малко зле. Така внимай, защото като направиш като мен. За какво сме диагонални? Мисля, че ще ме питаш защо сме на две губи. Тук мале ходим да творят и нещо. Какви има хренечета? Майка! Какво става, бе? Къде сме? Малко то бърдах, брат. Да клещих Не ми даде. Не ми даде излезе отдолу. Малък проблем. И аз се заклещих. В момента съм отдолу под автобуса. Автобуса. Добре, как успя... Измъкнах се. Докато сме спрели да се пробваме да преберем храната вътре. Значи Кристиан, look at the suspension. Стой, не пари нищо. Look at the suspension. Бам. Той сме, брат. От тук изобщо как съм мина? Съм минал от дясно, той би трябва да мина отново. Ясно. Боже. Да. А пак се бърза на същото място, брат, като знам какво съм. Да. И продължай. Аз съм вътре. Ти. Как си вътре, бе? Бе, дай направи сега пък. Не действа трилъжи. Оп, стоп. Стой, иска не бе нищо. Дали е здраво. Не! Ми мисля, че е много добра идея да кара на пета в... Ой, пак. Оживя. Чакай! Аз чух си, бе. Чакай, мал съм долу. Чакай, ма ще падна. Къде се? Биби. Аз той не дей тръгва, искам да видя нещо. Опа. Искам да видя нещо. Аре, бе. Аз съм бах дебилен, не му образа вътре. Искам да пребера храната. Спри, бе! Искам да пребера храната в каменята. Че не е тук горе. Мангал, ако не спреш. Че, ако се случка, ще падне, бе. Изгубихме корабий, кавалер. Изгубихме корабийка. Как загубихме корабийка, е? Че падна. Мисля, че ако спреш да караш, защото нали трябва да ги наредя. Мангале. Вече... Каква хубава гледка. Ако скоча, дали ще мога да се кача? Айде да пробваме. Legends never die. Качих се, ето, че съм. Сега не мога да се кача в автобуса. Какво стана, бе?
Да правим. А това порто... Сега пак ще ги изгубим, като си ги изсипал там, брат. Еми, те би трябвало да ни падат от буса. Защо автобуса пак са кой? То дори не е автобуса, ма заедно. Спокойно, имаме храна. Да, бе, и обръща се назад и гледам как всичко подскача. Чакай, майко. Спри малко. Много съм прав. А. Имам идея. И аз имам идея. А ти грабна ли го ти? Окей. Аз ще карам. Защото ти не му караш. Ма ние се движим, бе. Да, бе. Леко става. Айде, бе. Опа, айде, бе, айде, газ. И вънка сме. Махни го той вътре, бе. Я да видим кой има тук е галош. О, материал. Ма има дини, бе. Чай да нека бензин. Тя да изям един банан и на... Дината падна под мапа. Това за какво е всъщност? Кое? Никъде не. Да видим. Нищо интересно няма така. Ето е, гледай какво става. Ето е, намерих диня. Аз бях сложил една дет падна под мапа. Аз намерих дете отзади. Какво е той, бе? Не питай, брат. Тюнингувам автобуса. Чай, аз искам. А как го залепи там? С... Той твърчава. Аха. Тунинг. Някакво залепи от динята на това. Си искаш ли? Чай, имам идея. Стой, имам страхотна идея. Аз не мога да заваря динята. Чай, ако направя. Аре, бе. Аре, бе. Някакъв банан има тук, бе. Това се е взел, бе. Ми заеби динята. Аз ще карам. Виж! Я виж преджема. Купре, тук е. Аре, Как се е дигнал между другото? не знам. Имам диня. Готов? Спри го ти, бе! Махни го ти. Как се... Чай, затвора. Ма проблем. Камена не ще тръгне маняк. Някакво тия чеки операт някъде. Май на гумата. Пето. Тръгна, чао. Чакай, бе! Не, нямам стамина. Чакай, бе. Чакам те. Да, бе. Може да легна на него? Че ни трябва моментум. Това динята е под леглото. Защо всичко е под леглото? Аре, бе! Фак! Нагорни ще се дига на първа е чекяр. Кантарим? Ма някак кантари кола кемпер. Да, сега попаднеш колко Тук са. накъде? Направо? Накъде? Да, направо. Аха, Ми да. направо. Така трябва. Виж това! Ето за какво сме малко обърнати. Дай, карай. Карай. Не мога тръгна, това едното се е закачило за скалата и не мога мръдна. Ще го махнем, бе. Махти го! Да, тръгна. Ще го вземем, тук отгоре за авария. Да, вярвам в тебе, внимай само. Нали. Айде да вземем, айде да купим
Истинската игра на това. Той има истинска игра. Да. RV Derelict или танко беше. I'm the best driver in the Здравей. lire. Ко правиш така, Не си виждам пътя са. Коча. Още кетчи. Здравей. Правиш така, Давай, карай. Аз ще навигирам. Чекай. За теб е. Слагай ги тук. Тук има. Давай. Как така че да покрива, бе? Спайдермен. Така няма. Чай, ела горе. Ама не ди. Ела горе, ама не ди. Аре, чай, стой, бе! Спри. Ще закачу някъде стой. Готов? Да, газ. Аз давам гърка. Това нещо не ще. Между другото, това нещо опира в скалата, затова не мога да се качим. Там ще. Чакай, не! Падна. И това е тази дъска, нали? Обърнах се. Кораби викаш, ще я взям. Брат ти ми беше. Какво стана, бе? Нищо му няма. Добре. Сега. Дай, далеко. Леко става. Готови сме? Йо. Какво да... Става две деца. О, брат, не дей скача от високо. Ще трябва да направя нещо. Той трябва да ходи така. Те за дъски, брат, ти пълни кадъра, не можа ли да ги сложи? Ей, те се слагат. Да, влез вътре му дай, айде. Влез вътре, зави! Малко трудно, брат, виж къде съм. Къде си? Обърни се надясно и погледни нагоре. Обърни се нагоре. Брат. Нещо тук е много хубаво. Хем да карам и хем да го контролирам. Спокойно се пресни, аз съм тук в... Между другото, с малко ще влизаме в някакъв каньон. Заклещих се в тъпата врата. Кой викаш? Заклещих се във вратата. Направо да скачам от това. Уаааа! Чупи си краката. О, Кристияне, оставя мен. Чакай го махнато. Горе сме. Направи го. Айде, тръгвай. Или ще караш? Кой ще кара? Аз ще карам. Къде си? Тръгвай. Не се пресняй за мен. Добре. Офроуд? Тези дъски май трябва да ги сложим там. Здравей. Тези дъски май не знам. Фонк. Какъв фънко е? Фънки мънки. Вземи лебедката. Оп. Дай, лебедка. Къде ти я закача тая лебедка? Гледам, няма ли къде? Лебидо. Какво лебидо, бе? Чай да видя къде мога да закача. Там май не е близкото. Ето. Не го текстова, чак тук. Готов ли сте? Да. Стоп! Сега, искам... Какво е това там долу? Спри! Спри го! Абе, спри го, бе! Стой, искам да видя какво има долу. Тук е лесно. Има един портокал и една рампа. Ако може да махнеш лебедката, нали? Така. Защо? Готово. Сега гледаш ли коста? Ма махни тъпата лебедка, бе, мангал! Пускам го на втора. Трета.
Валерий! А, Валерий, трябва... Че? Чакай, скача. Не, бе, пак. Го пендервиш, бе! Ко правиш? Не напред, бе. Чакай, бе! Гледай го прави на свободно. Айде, помощ. Не, Валери, Валери. Дърпам те, де! Защо? Защото заседна! Тера. Дали биш заседнал, бе? Не. Никой къде, бе? Яш ми хуя, педерас! А, Валери. Абе, това... Това какво правиш такова долу? Ела да караш, аз отивам на кратка пауза да... Отивам да акам, влизам в вана. Да. Той какво прави там долу? Аз това те питах. Аз ще полегна на легото. И аз това те питах, това какво прави там долу? Абе, там да. Кратка пауза. Малко повече. Отивам да акам, Валери. Ай, че да си пуснал геометрия, даже мислех от играта. Да, точно от играта, знаеш. Как се играе? Че? Как се яде? С ляв Брат, бутон, брат. къде си Слагаш си го нищо в не виждам. ръката и натискаш на бутон. Брат, чай не мога видя в плодовете. Къде е храната? Брат, защо сме във водата? Защото тук е пътя, ма не мога изляза от тук. Това ли е пътя, бе? Аз искам храната, къде е храната? Храната е извън туито. Ей, тук има един банан. Ей, вътре до седалката има един банан. Ека или... Бягай, бе! На някак не му вляза. Някак не му... Help me. Къде е банана? Ето го е, брат. Къде бе? Брат, до седалката, до лавата седалка ще бъдат. Ето го, бе! Аз не го виждам. Ето го! Сте го. Пича седна. Майко мила! Така сега... Я да видим в каква ситуация сме. Ами... Дървета не виждам. Тук не моля да Това е илиш? проблема. А? Тук не моля да илиш? Трябва да можеш да се излезе, ама на мен нищо не ми се получава. Сега ще го направя. Брат, да се има пица отвънка. Да, обаче хангъра ме на много малко. Мой на 60. И 8. Бута е малко, е. Бутам, бе, брат, какво ще направи като бутам? Закърпи нещо. Тук не може да се дърпа с стои. Чакай, бе, ние сме на бахти прости. Знаеш ли за коса тия прости? Да закачаме лънче върху тях, бе. Какво да се кача? Лебедката? Не може да се накача. Не може. Гледай коста. Добре, че ги заварихме отпред. Кой кажеш? Добре, че ги взехме, обаче нямаме храна. Ще казвам как да ги закача. Аз ще карам. Айде. Да тръгваме? Брат не му мръдна. Между другото, тук ще ни трябва и тия диски. Само че не знам как по-точно трябва да сложи. Трябва да му пътваш. Давай. Дай, чай да се станат преди. Може. Дай. Чакай. Само направо. Леко, да. Брат, стъкнах са!
Чиката пака, какво правиш, е? Не знам. Дай, ако искаш направо съм мята и аз ще издърпам с нещо. Брат не ми даде да мина. Добре, какво ми пречи отвънка? Аха, малко съм във въздуха. Ти не мислиш ли? Значи трябва да мина от... Аха, ясно. Аз малко се седнах в едната града. Аз получих мозъчно сътресение на гърба. Майко, ще пада. Тиже! Така, на къде? Напреди, леко вдясно, ляво, напреди, давай само напреди. Успях ли? Чакай, стой. Май не. Къде ни е гумата? Аха. Давай закачай дървесината, брат, че трябва някой. Чакам. Искам ти закачай дървесината, той ми вика, чакам та. Дейба и фейк, приятелите, дейба. Добре, де е храната, че съм гладен на гъс. Не знам, аз преди малко изядах една пица. Ама, ще не му мърдам. Аз ще вземам цялата храна, знаеш. Ябълката фръкна в ТП каньон. Брат, сега заваря от тия дъски тук, бе. Не се представя, бе. Дай, трябва да съм готов. Ще ми Е, сега тук. Помощ. И там не може да се качиш. Заеби. А, Да, аз тук да чакам. къде си? Няма да стигне. Дори няма да питам къде, защото нямам никаква идея къде си. Аз там още две дъски трябва да закачим. Да, трябва. Не му мръдна, брат. Не се Оп! Вече би трябва да можеш. О, фак, тук видях малко водичка. Къде бе? Да се тревожа ли? По принцип има дъски да оправим пътя. Не питай откъде падаме. Просто не трябва да... Давай, тръгвай. Тя си ги взема тия дъски. Брат, стига, бе. Ще ни потрябват някой ден, брат. 20 дъски. 20 дъски. Дай, тръгвай. А? Тръгвай. Кое има? Кое? Давай, тръгвай. Я виж това в далечината. Къде моста е? Какво вдали? Аз съм... О, не! Чакай, бе! А, къде си, бе? Няма да си извърташ, папа. А? Яла, излез отвънка, моля те. Излез отвънка. Излез отвънка. Какво? Чакай да се. Имам дъска да фръкна. Брат, като ти падах отпреди да джама, как ли ти беше чудно откъде падам? Чакай. Давай. Продължавай на Мост. Те ще правим. Ако не трябва да ски от така. Чакай, ни падай! Играта за какво е предназначена, ни какво правим. Да, брат. Къде е караваната долу? Хела горе да виж. Ага. А оттам не да изкача и че ще бъде доста. И ще умреш най-вероятно, така че иди.
Има ли още две дъски? Бра, майче му стига толкова. Не, тук има още една. Не бе, не бе, не де бе, не де бе. Тук има една керамида. Не де бе. Брат, не де. Просто Не се- я виж надясно. Не искам. Шарок се кача догоре. Какво правим, брат? Не трябва да се скача, брат. Какво правиш? Какво става? Какво става? Нищо не виждам. Ето го мозъка. Това много тежи, ще обърнеш караваната. Нищо няма. Готов? Но. Почти. Аре бе. Айде да го направим наобратно. Да може да имаме повече към задната гума, за да може да правим уили. Искам да Спокойно. Така и вече сме готови, айде тръгвай. искам да кантарим, брат, със стигнеш. Брат, няма кантари с това, не тръгвай. Върви ли? Май вървим. Заседнахме, дай, газ. Аре бе! Брат, няма да успеем. Служи ги на задната, служи ги от задната страна. Абе, не ми казай какво да правя, брат. Сега гледай какво става, направо вликача прави врррррр. Направо като някой дяря ще излезе. Я се обърни. Какво да правим, Сега просто ще го закачим от другата страна. Ти не можеш да го закачиш, това тежи повече от тебе. Как да не мога, бе, гледай какво става. И че ми кажеш, не мога, педал. Леко става. Аз тук се пробвам да изкарам вана. Какво правите, бе? Чай, дойте. Са 3, 2, 1. Ето, държа го, бе. Буквално го държа. Извам. Усети ли някакво земетресение от една дъска, не случайно? Не. Да. Как го изобщо го носиш това? Знам, ама ще го слагам отзаде. А? Ще го слагам да гледам назаде. Знаеш ли защо? Защото ще Иска можем да кантари ван. Защото ще можем да кантарим. Иска да кантари каравана. Какво лошо има в този чай сега да се успокоим малко? Какво да се успокоим, брат? Сега ще пуснеш и свърчиш. Махни тази стъпа дъска от мене. Ще трябва да въртим още малко ете. Вертикал, разбираш? Готово. Готово. Само чакай да сложа още една дъска. То слънче го махни, бе. Не сме на паркинг, спокойно. Няма тим никъде. Оха, няма да отидем никъде. Абе, никъде няма да отидем. Къде Колко е? Никъде няма да отидем, как? Ще го закача. Това знаеш как ще го закача? Това ще го сложа и те и да не му се обърнем. Добре. Рекорден. Трябва да го сложиш отпреди, за да има някакъв баланс, разбираш? Ще го сложа, ако не искаш. Ете. Много хубав баланс има, да. Видеото стана на 40 минути почти. Да тръгваме? Да, тръгвай. 3-2. Махни тъпя линч! Да ти го разсъсвам на газа, айде, най-качай. Само ми кай на къде отивам, че нищо не виждам. Това фракна. Брат, нищо не виждам! За ако няма мръдни. Ето мръднахме. Виждаш ли нещо?
Ни питай къде го карах. Обаче не мога да завивам. О, боже. О, дърво. Трябва напред. Това нищо не ще я завива обаче. О, фак. Май ще се обърне. Аз ще умра да знаеш. Аз ще умра, защото хънгъра ме е на едно. Моя на 24. Ей, тук има една барака. Изтребваш малко. Ага. Аз отивам към бараката, маняк. Това ще го оставим да се дърпа само, ни отивам към барака, бе. Да махнем ли дъските? Валери, имам ужасна идея. Дъските да бъдат перфектно... отгоре на Дъските да бъдат перфектно... Дъските да бъдат перфектно вертикални и по средата на караваната. Да го направим. О, храна. Ще живея. И аз какво че да ям? Аз ще взема една ябълка, ти си изяш пицата. Къде е пицата? Пицата измиря. Кой гледаш? Кристиан. Здрасти. По-български? Кога се научи по-български? Не иска. Днеска се научи. А кога се научи по-български? Не иска пак. Ага, Кристиан. Изчезвам пицата. Тъй къде е караваната? Ага, е тя. Мисля, че трудно да я да види. Сега не дей прави разкажение, аз ще преместя дъските. Гледаш ли как? Добре. Гледаш какво става? Добре. Не отиха? Ага, ето, чакай. Май ще бъде дъски. Той нещо ще го направим, те малко. Айде да почнем малко по-сериозно. Сега е малко проблемичко. Сега ще отидем да ги Малко проблемите. сега ще отидем да ги спокойно. Не, ела да малко. Едвам. Ела. Поправи с тази каравана и с тази каравана малко трудно да отидем там. Къде е? Не се пресня. Там поред. Нищо му не е. Палил майка, тръгвай на там. На къде бе? Към морето е. Няма да тръгва към морето. Няма да отивам за тия умрели дъски. Влиза бе. Има оцеля дука. А? Чуе бе. Моста как? Още дъски. Тия дъски май ще ни трябва. Валерий, няма. Вече не е яко. Това как ще стане? Кое? Майко, летя! Ще свърша една работа. Имам идея. И аз имам идея. Представява ли си какво ще бъде на каравана на ски? Да. Малко умре. Къде си? Скъчих. Къде си? Скъчих от моста и умре. Ма къде? На земята или в реката? Ръката. Нищо тя. Мъртъв съм в момента да спектитвам. Да дойде ли до тази зима? Ще бъде малко трудно да седиш долу. В принцип. Ще иска да направя нещо. Искам да заваря това долу на гумите. Кой иска да скочи с караванта? Давай, идва на тази. Да знам какво ще правиш. Какво правиш? Как ще намерим след цялото? Аре бе. Сега може да излез отгоре пак. Сега да седна вън. О, майко! Право не мога да стига, брат.
Няма птици. Ка? О, боже мой! Някъде напред трябва да съм. По-напред точно между двете крака на мост. Ето та. Май ме намери. Тая каравана как ще изкараме тук? Каква карвана? Аз карвана не виждам. Кип. Така да. Левка. Трябва да ме ребрали. Не мога. Левка ми? Аз лифтнах вече. А. Така е, това ще видеото, приятели, думката.